Свети! От векове наред създаваме сватбени тържества. Правиме истински възможно, за да радваме тази земя. Да знаеш, мило мале, каква мома се гледа. Кога мома в двора излезне, слънцето мале изгрява. То не било ясно слънце, най-ми било ума. Ради, с пъстри очи ленови, с тънка снага самодирска, да изпратиш мале годежари с тежки дарове, ръката да й поискат от майка й, от баща й. Не, мале ще взема, на тебе мале отмяна, на мене булка за смяна. Като ме питаш, мили сине, ще ти кажа на уче, малка е сина момата, ала сега е време. Дорде върва мазгапоща, дорде листи зеленеят, дорде мома хубост има, порадвай се от младостта й. Спита, сине, вкъщи ще я посрещнем, ще отчупим залък от хляба в мен потопен и солен залък ще дадем, че в живота трудности има, заедно да ги делите. От хляба майчин ще отчупим, че той с любов и радост е замесен. Щом сте рекли, нека бъде вашата воля, и двата рода ви посрещат с песен, и нека тази песен да ви води към свят чудесен. Заповядай, мила малеле, за хранито и младо семейство, да бъдат щастливи и да имат много, много деца. Аплодисменти за свекървата! Браво! Ето как свекървата залъга своят син, за да даде първо на булката, която приема като своя снаха, която приема като своя дъщеря. Браво! Залъчи и за младоженецът, който добре ще се грижи за децата. Залъчи и за комата, която винаги ще бди над вас, винаги ще ви помага в най-трудните моменти. Аплодисменти! Голям залък ще има и за комат, защото пред комбута се не гази. Каквото каже комат, това ще трябва да стане. Тази година кума кумува, до година нека да именува. Я излез, момкова мале, да видиш какво добро ти иде. Месец ти иде, месечина ти води, син ти иде, снаха ти води. Раста по раста момче ти мале, свой дом иска да създаде, свое огнище да запали и стопанка сам да избере. Дай, мале, огънче от своето огнище, така както ти си запазил своя дом. Дай от своята майчина любов голяма, огънче и в своята къща да запалят. Вземи дъще този огън и помни, че на него бебешки пелени ще сушиш. На него съпругът ти премръзнали пръсти ще грее. Не позволявай дъжд да го вали и пепел да го посипе. Запази този огън в очите и душата и помни, че този огън един ден ще дадеш на своята снаха. Огнят, който ще трябва да пазиш със сърце и душа. Ще има дни, в които твоят съпруг ще се прибира в къщи със сведена глава. Ще има проблем, на който няма да може да намери път как да се справи. Ти ще си тази, като пазителка на семейното огнище. Ще седнеш до него, ще го прегърнеш и ще му речеш: не бой се, ако се бориш, ще се бориме заедно, защото аз съм твоя съпруга, защото ти си баща на нашите синове и дъщери. Обещавам да те закриля в добро, в зло, в богатство, в бедност, докато смъртта ни раздели. Грени ми, грени ясно слънце, да огрееш двама млади неженени, дето иска да се оженят. Шарени люлки да люлеят, древни дечица да милуват, да добруват. Нали ти рекох, малеле, да не съдиш такова цвете, да не гледаш таква смома, че ще мине мотлевен. Цветето ще те откъсне, момата ще те открадне. Момина майка през сълзи нарежда: малеле, мила мамино, както съм те, мале, 9 месеца по сърце пазила, както съм 3 години на лице гледала, така да гледаш свекър и свекърва, да ги гледаш и почиташ. Първо любе венчано цял живот да любиш. Давам ти, зетко,
момиче като пролетно кукиче. С него в живота да тичаш, да ти шета, да ти пее и всичко да умее. И много да не умувате, а с внуци да ги дарувате. Да напълнят къщата, пък да красиш и на тъщата. Уважаеми кумове, скъпи младоженци, нека всички гости на вашето сватбено тържество да ви пожелаем тъй както е бяло платното, тъй бял и чист да бъде вашият семейен път. По много бели пътища да минете, от небе да ви тече, от земя да ви расте. По стари истински сватбен обичай, облякан в носия, за да спазиме истинската българска традиция. За мен диджей Джерико с признание от цяла България е голямо удоволствие да поднеса чашките с пеливо шампанско в ръцете на чудесния баща. Бащата на булката, който силно искам да аплодираме. Още две чашки, които ще бъдат за вашите верни спътници в живота, вашите законни свидетели, кумовете, които винаги ще бдят над вас, подадени от ръцете на свекърът. А сега, за дълги години здраве, за дълги години семейен живот, за много челя, на здраве младо семейство, на здраве кумове и до дъно! Вау! По-старите хора казват, веднага щом младото семейство отпият от своите чашки, ще трябва да ги щупят. Колкото парченца, толкова момиченце, момченца да има във вашето семейство. За целта имаме дечица. Имаме дечица на сватбеното тържество, които ще предпазим. И сме се подготвили добре. Благодаря на младоженците. Винаги са помислили за всеки един детал. Винаги го правят и съм сигурен, че така ще бъде и занапред. А сега, чупете смело напред в бялото платно, да броим парчетата, да видим колко деца ще има. Браво! А по щупените парченца приборихме с тъщата и свекървата 3 момичета и 2 момчета! Казвайки силно горчиво от името на кумовете, родителите и всички гости. Горчиво! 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 Аз искам да ви помоля да направите крачка напред. Първата си крачка във вашия съвместен живот. Да се обърнете с гръб един към друг. Ще покани очарователната ни кума да вземе питата в свои ръце. Гледай сега. Питата хванете с две ръце, на две разчупетете да видим кой ще командва. Виждаме, че по-голямото парче е в ръцете на булката, което означава, че твърдо булката ще командва в къщи. Хванати ръка за ръка, аз искам да ви помоля да склоните глава. След мъничко ще пристъпите към вашите родители, за да получите своята прошка и благословия за този ден. Замяна ще чуете думи как да се справите в този семейен живот, как да запазите семейството си цяло, да имате много деца, с които да се гордеете, така както днес вашите родители се гордеят с вас, децата, които сте на този свят. И знаете ли, родителите казват следното: колкото и да стигнеш далеч, където и да отидеш, ти винаги ще останеш нашето дете. Затова разберете вашите родители, когато понякога са спорили с вас за какво е било, защото стоите пред самите тях, пред всички гости, вече изградени като хора, обичащи и сияещи, точно както ще бъдете занапред винаги. Склонете глава, заповядайте и прегърнете силно вашите родители.
Аз виждам на съвседните очи на моето семейство, кумовете, родителите, повечето гости. Ето за това си струва да живееме на тази земя. Не заради пари, коли, имоти, които притежаваме, а заради семейството. Заради истинските приятели, които днес поканихте на вашия сватбен ден. И най-вече заради най-голямото богатство на тази земя. Децата. Деца, които съвсем скоро очакваме във вашия дом. Всички ние ви го желаем с цялото си сърце. За това ще извикаме отново силно горчиво и ще се насладим на тази целувка. Горчиво! Горчиво! По-старите хора казват, че денят на сватбата, булката ще мине по бялото платно. Ще има менче, в което ще има вода. Червен конец вързан против руки, здравец, бял и червено цветенце. Според българската традиция, което цветенце по-напред такъв ще бъде повод на първата ваша рожба. Бялото е за момиче, червеното е за момче. Да нека да разберем традиционният видеосон какво ще покаже. Смело напред! Браво! Мълчанието знаете ли какво означава? Че когато са заедно вътре в менчето, може би ще има близнаци. А дали ще бъдат близнаци, момиче, момче, то нека каквото Господ даде. Смело напред. Аз искам да помоля младоженеца да отведе своята съпруга по бялото платно. По пътя си, разбира се, да поведе и кумовете до сватбената трапеза. А на всички гости, приятели и роднини, добре дошли и честита сватба! Може ли силни големи аплодисменти? Браво и за кумовете. Уважаеми дами и господа, ако до сега имало силни аплодисменти, нека най-силните да бъдат с уважение за родителите от двете страни.